50 сила. Убих един! Браво! Трябва май да се махна. Да бягам, горят ми 3 звезди, Леста. Убих Алекс, убих Алекс! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем криеница. Преди да започнем, искам да ви кажа, че днешната криеница ще бъде малко по-различна, но като започне епизода ще ви обясня. Стана брутално и най-вероятно ще направим още някоя друга такава. Разбира се, вие ако желаете още епизоди на криеница, чупете тежко лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня, че утре подновяваме лайфовете, така че ви очаквам към 19.20 в стрим канала, а линк към него ще има долу в описанието. Също така за всички, които не знаят, вече книгата ми може да си я поръчате онлайн, като всяка една поръчка ще пристигне с автограф от мен. Така че линк към нея също ще може да откриете долу в описанието. И нещо, което забелязах, че адски много хора не знаят и някои даже откликнаха отрицателно, защото съм си боядисал косата. Преди повече от 6 месеца казах, че за 500 000 ще се боядисам. Чакахме този 24 часов лайф, за да го направим. Така че не е просто ей така да съм се боядисал без причина. Обещах ви. А който не помни, не е го проблем. А сега ви оставам с видеото и ви пожелавам приятно гледане. И така, понеже ще правим една доста по-различна криница от предните, в момента сме 6 човека и ще играем 3 на 3. 3 бягащи и... трима криещи се. Обяснявам правилата за тази нова криеница. Човека, който бива преследван от гонещите, няма право да стреля. Това значи, че някой от екипа на бягащите ще трябва да притича на помощ и той да се бие вместо този, който бяга. Което прави играта наистина доста по-сложна. Че по този начин си разваляме дегизировката. Абе, да, като цяло ще стане пълна лудница. Също така, бягащите ще бъдем с SNS пистолети, тъй като гонещите в момента са Алекс, Котсто и Фокса, като Фокса се притеснява, че няма да може да ни убие. Let's go, смърфа ще което ни убие. Аз мисля, че е така, защото ще му пръста камбаната. Видиш, също ще имаме различни гледни точки. От моя страна ще имам гледната точка на монстъра и рака, който се крие. Бургера. Рака, вика. Така, бургера, ей, да. Три. Хайде да почваме. Едно. Старт! Ай! Ай, ай, ай! Монстър, къде си? Аз съм на пътя между... В момента спирам на една бензиностанция. Между двете зони. Добре, аз съм зад магистралата на онова долното. Аз ще съм спрял сигурно за една-две минутки, да ги видя как ще минат и после... Твоите мизерни тактики! Връщаме ги. Дали не намерих единия? То прилича на тях. Как се спрял на другите? Абе, това е той! Единият е зад мене. Аз ще направя обратен завой. Брат, аре да минат, за да мога да тръгна. Мале, аз съм много разпознаваем. Знаеш какво? Аз ще вляза и тука. Братле, май ме намериха, мале! Как бе, толкова бързо? Ами аз бях някакъв в началото, брат. Бич, те търсят на пресечката. Лошо, мен ме гонят! Лошо! Да, гонят ме! Къде? Ох, чакай. Момент, аз съм в единия град, тук при... до магазина за оръжия бях. Кой град? Къде е магазина за оръжия? Ами, не знам, това е отдолу на езерото където. Сега завих и отивам към другия. Да. Аз Санди, опа, да. Отивам към другия в момента, отивам към другия. А, добре. Добре, ще ги блъсна напред, сега ще ги блъсна. Не, чакай, мини тука покрай това монстре, докарай го където се продават плодовете на улицата. Ще ги стрелям. Добре, ама, чакай, ето виждам ги, аз съм този със Сан Кинга, сега ще го блъсна. Бърсър го! Питман Увър! Абе ти какво направи, бе? Това са те, те му помагат! Джипа! Да, злата джипа! Бягай! Монстър е! Закарай ги да сам! Не мога да идват към Грейпсид, чакай там на розовото дърво. Да, то обезвара първия, кой е? И двамата сме. Аз съм Санд Кинга зад него. А! Кой е зад нас? Ти къде си, Василе? Убих един! Браво! Убих коцето! Браво, още един ни гони. Добре, продължавай да бягаш, тя ще поема преследването. Добре! Завивам, разделяме се. И аз се махам от тука. Аз мога да сме на колата, нали? Да, можеш, само внимавай.
че ти още нямаш право да стреляш. Добре, продължава да ме гонят към... къде съм всъщност, не знам. Некви ниви. Аз тръгвам към палето, да знаете. А, към Санди. Чакай, добре, аз ще дойда след тебе, защо трябва да ме измъкнеш. Чакай, да паркирам да се прикира на някой покрив. Стой! Мале, това ще стане брутално. Добре, ама трябва да се. Добре. Не мога да ни идвам, голят ме. Е, карай някъде из уличките. Еми, пич, те са с по-бързи коли, аз съм с Санд Кинг. Ау, типа вярно. Стой да видя къде. Май се измъкнах. Стой. На хранителния магазин трябва да дойдеш. Добре. Чакай, задръж! Чакай, измъкнах се аз. Дали? Не съм се измъкнал, видях и ме намериха ме. Фокс ме намери с другия Санд Кинг. Там е на хранителния магазин! И забави малко! А, забави малко, че лъки си ме, горят ме трима! Да, да, ма забави на хранителния магазин да ги напукам! Добре. Идвам. Си? Да! Точно той е в началото до... това! Брат, помощ! Завъртат ме! Е, не мога да ти помогна от тука! Ме, брат, пътувам! Мале, това ще стане брутално! Първи ще стане брутално, защото не мога да дойда! На трета минута си монстре! Фокса ми казва... На нас ни трябва предимство, защото сме по-слаби. Буквално на втора, трета минута са ни видяли всичките. Влизам в Санди в момента, Василе. Не те виждам. В момента влизам в Санди. Не те виждам! Ето сега идвам, бе, на барикада има полицейско. Между... Ляво! Къде е ляво, бе, пич? Не, на това, надясно, бяр, обърках! Майната си, бе! Чакай, аз герам от моето... от моята гледна точка. Давай! На бензиностанцията ли или тука? Да! Давай, шибай ги! Не оцелих нито един! Спокойно ще се врътна още един път. Вие къде сте? На друга? Давай! На Санди сме. Окей. Мръсни полицай, махнете се! И мене ме стрелят полицаите! Давай, завърти ги, ама не! Е, завърти ги, Фокс е с другия... Ти стреляш мене между другото, май. Не, аз трябва май да се махна. Трябва да бегам, гонят ми 3 звезди, Лестър! Убих Алекс! Стрелят ме полицаи! Връщам се към Грейпси, защото 3 звезди ме гонят. А, виждам те, това са... Ти ли си, бягай след мен. Убих Косто! Лестър, звъни на Лестър да ни гонят. Аз да звънна. Да, тебе гонят ли полицаите? Не. Значи не дей. Гледай да не ги удариш. Въсете ли си пред мен? Чакай! Не, аз съм пред тебе. Аз съм този. Чакай, се заклещих на един камък. Мале, много полиция ме гони мен! Мале, аз съм вашият ангел! Гонят ли мене? Ме ли гонят? Не мога да разбера. Мене май ме гонят. Не, това е полиция. Брат, аз съм ваш ангел пазител! Ей, пръстте ги! Да, ни спаси много тежко. Йооо... Брат! Добре, май си измъкнах и аз. Котсто, Алекс и Фокс, за всички май ги думнах! Не, Котсто... Май наистина успях по всички по един път. Отсъде, ти ли си това, бе? Боже! Ти къде си? Някъв ме буска с... Не съм, те гонят, те са! Абе, братле... Добре, пусвам се на Санди аз. Добре, отиди да се спасиш, аз ще си сменя колата. Мале, чакай, аз трябва да ям, че... Ох, мене много ме напукаха. Аз не знам дали съм оцелен, няма и да проверя сега. Чакайте, сичам го, не! Между другото, джипчето ми е чисто, но аз съм агент под прикритие. Добре, аз ще се... като си... О, бъфалото е спорт на мамка му. Няма да взимам бъфало, значи. Аре бе, нещо друго. Добре, трима са вече, поправка. Гайс? Еми, Васил трябва да ти помогне. А, пак аз! Не мога да се върна към... шит, ме подгониха и полицай. Ако можеш да дойдеш към палето, към Санди, към Грейпсид. Какво ми става днес? Аз съм Грейпсид в момента. Може ли отиди ти да му помогнеш? Отивам, ама трябва да си сменя колата. Добре, не ме избутка във водата. Ако можеш да отидеш да го вземеш с лодка. Няма да намерим лодка. Аз съм на летището в момента, на моста на летището. Значи монстъра ще дойде ти помогна. Твоето семе! Защо те пише дойдат, къде си? Брат, виж колко е гаден, брат, не мога! Да пътувам, аз виждам ви, пътувам, ти с коя кола си? Зелената по средата, ето! На тъмно сме, не виждам зелено. На черно сме, вика! Аз съм този срещу тебе! Не! Отиваме и там да се скрия аз. Бягам! Помощ! Ме гони полицията. Чай, се обадна на лист. Да, полицията е доста гадничка. Отказаха се от мен, продължава да го гонят него. Идвам. Не, много се забило още там. Идвам. Добре, бягай, човек. Мактах си полицията поне. Бургере, да не те направят на бургер, бягай.
Блъскам ги отзад. Окей. Okay. Давай, карай, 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 карай. Слизат, слизат. Бягам. Така. Добре, добре, бягам. Само да. Може се към Санди. Ако може да дойдете към Grape Seed на горната бензиностанция. Добре, добре, идвам. Ще ги закарам там. Гоним е в момента един. Да, един, един да го думна, че едва ще са ми тегави. Те пак са двама. Горната бензиностанция, каква беше тя на цвят? Е, то няма, то няма колонки на нея, не знам защо. Добре, мисля, че се сети къде е. Човек, да, най-горе, един ли ти е? Не, няма, брат. Еми един ми е за сега. Полицията добре. Обаче става двама. Полицията издрифти в мен и ме подгони! Аааа! Е, убиха, добре. Брат, убиха. Не, бургера не. Добра трима, добра трима, бургера е. Идвам, идвам, идвам. Ще дойде от горната част. А, от... От към магистралата? Не, от другата. От долната значи, да. Трябва да караш доста бавно, че не мога да оцеля. Добре, ще забавя. Само да мина тука... Каква кола си да не те стрелям? Ето ме, аз съм първото. Бургера сега като е умрял... Ето ме, три! Абе, чуйте ме. Бургера сега като е умрял, ако искате, пуснете го пак да ви помага. Не, не, не. Просто... Не, не, не. Оставаме си двама. Трябва да имаме и вас двамата. Е, да бе! Добре, ама той да ви помага със стреляне. Той да ви помага със стреляне. Е, не, така се губи целия смисъл. Да, да, пусни смисъл. Го, пусни го. Не, не, пусни го, пусни. Ама губи се целия смисъл, Фокс! Е, що? Защото се губи целия смисъл. Еми да, убийте ни, айде. Добре, окей, окей. Okay. Да, ще знаеш какво? За да е по-интересно, бургер отиди в техния отбор. Еми, ставаш да, от тях. Да, това е добра идея. Отиди в техния отбор. Айде. Отивай, включвай се при тях. Да, да, да. Че си взема кола. Василе, трябва ми... Махай се от тука. Малко време. Махам се, аз съм се махнал отдавна. Не, не, той да се махне. А. А, отиди в другия разбор, иска да ти кажа. А, да отиде в другия разбор. Ма те не са маднали. Какво? О, а, ми пиши един. Ай, наркоман! И вече не си от нашите. Как го изчакалих. Дах ми 9 секунди, за да си хилна. Той си помисли, че съм NPC, брат! Аз така ги блъсах и спасих бургера първият. Не мога. Акшели ти се бързах. Леле, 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 брат. Аз му спрях на пътя. Аз си измъкнах. На летището съм в момента. Тихо, той те чува. На летището бягам в момента. Карам чакай, по-шумото чакай. Летище. Докато бургера не се махне, няма да кажа. Дали идвам или не. Добре, ще ти казвам къде съм тогава. На... Отивам към бензиностанцията, където... А, той се завъртя. Казах им. Бягай, монстре, бягай! Чакай, май му направих много интересна хватка и му се измъкнах. Обаче само въпросът е, че май го направих. Саша, бургера ми отни се през това време. Добре, да, дивкам се. Така, аз отивам към Санди. А, добре, аз ще тръгна след малко към Санди. Чакай, този чакай, тук чакай. Не ме вижда. Не, не ме вижда. Но ще минем всеки момент, ще се разминем. Между другото мога да кажа, че се получава брутално до момента. Между другото и на мене. Значи двама пътуват към Санди в момента. Изчакай, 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 аз съм доста далеч от там. На тези полицаи да се разкарат, бе! Да, те са най-големия враг. Затова трябва да го правим в 5M, защото там не гони полиция поне. Да, трябва следващия път се. А няма да бъда на същия магазин, тъй като вече бургера предполагам ме научи, че се качвам на него. Добре, а аз не знам как си измъкна от тези полицаи, бе, брат. Чакай, че тук има наистина полиция, аз не знам дали мене не ме подгони. До, и знаеш, че май ме подгониха и мене. И то ще да. Ти пише отгоре звездите. Не, не ми ги пише, като съм изключил всичко, не ми ги пише, подгониха ме. Без нищо да съм направил. Бе, чай, чакай, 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 чакай. Лестър. Аз не мога да се измъкнате, просто са навсякъде. Аз вече добре. Си имтех един път Лестър. Аз ги махнах, аз ги махнах. Колко секунди ми трябва? О, 3 минути чак, няма, трябва да ги изгуба някакси. Добре, а водиш ли ги? Чай, не ти водят, те ме изгубиха, нали ти казах? А, изгубили сте, добре, значи не бързаме. В момента бягам по летището, мисля да взема самолет, за да отида от до Санди. Честно ти казвам. Да, искаш да взема от летището. Да те взема от летището. Да, вземи ми от летището. И ще сме в колата двамата. Да, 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 да. Хайде, мой бе, тръгни. Добре, само ми кажи кога да дойда. Добре, в момента излитам. Стига да не ме спрат полицаите. Може да те подпали този самолет? Брат, самолета не тръгва! Тръгнах, тръгнах. Добре. Оп, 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 оп. Абе, тия да не са се изключили чата.
Добре, пътувам. Летя за тях. Ще мина над морето, за да не станат грешки. Добре. Аре, затвори си вратата, бе, мой. Лети, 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 монстъра лети. Самолет, самолет. Той влака минава сега. Между другото не съм видял никой. А, виждам те! Виждам те! Идвам. И аз тръгвам да карам бавно към... Ей, влака ще мине, чакай, ще мина пред влака. Колко аз ще кацам и ще изчакам там. Надявам се, те да не са разбрали какво правим. Не мисля. Така, на летището съм. А, и за тебе съм, идвам. Ето ме. Давай! Чакай, така е пична сцена! Давай, кацай! Не! Не, бе! Ще се взривим! Няма да се взривим, спокойно. Давай, давай. Айде, абе, смири си дрехите, бе! Не, бе, чакай! Качи се отпред, отпред! Не, отзад така няма да ни разпозна, че съм в колата ти. Добре, прикри се, да. Генерал. Е, така, сигурно. Ама клекни се с хикса. Айде, клякам. Като са, не, брат. Боже, господи. Като те спра, че изляза тая миш и почва ги пуцам. Добре. Добре, сега няма да държа хиксера, като не те гонят. Е, ако искаш да сменим колата, защото... Да, та е леко чукната. Малко я разпочука. Не, не, не. Това ще стане много забавно и добро. Чай да има коя кола ще е добра. Нещо сравнително небавно. Да, определено. Този джип е... Джипка, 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 джипка. Къде, бе? Дясно. Къде дясно, бе? Дясно. Аха, тази. О, да, това да, е да, добро. Да. Чакай, чакай. Никой няма тука за сега. Ако искаш, вземи тази черната. Дайте спряната. Ще изчупим прозорците на нея. Добре, добре. Чакай. Той па, братце! Кво правиш, ма? Жена! Руса патка! Слез, ма. Айде, вънка. Каре, каре, каре. Защо ме гази той? Намериха те, това е той. Убих го, убих го, бързо. А защо те, защо ме гази Фокса? Не знам, давай, просто карай. Карам, карам. Бързо, че не знае къде сме. Добре, аз залягам. Надявам се да не е разбрал, че и двамата сме в една кола. Мисля, че само един видя от нас. Чакай, че... 100% ме казват, те всички бяха в Грейпсид, така че ако искаш, мини по релсите. Чакай, те сигурно се правят на NPC-та и... Ето ги, ето ги. Внимай, бавно. Ох. Фак, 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 фак. Много зле. Ами, време е да караме. Искаш да кажеш, ти да караш. Така да е. Аз мога да направя. Ако минеш през някой шубрак, може и да се метна без да ме видят. Ще те сгазят, почти съм сигурен. Добре, значи изчакам малко, че те е хванат. Те са с леки коли, минавам офроуд. Това е добра идея. Мале, как върви това чудо? То върви, въпросът е, че и те имат такова чудо. Дали бе? Имат, виждам ги. Кой кара толкова добре зад нас? Някой кара наистина толкова добре. Един е джипка, другия е с Prius. Ама Priusът цепи през... не ходи по... О, завъртя се единия. Двама се завъртяха, само джипката е зад нас. Да. Ето към мога да слязам. Чакай, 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 чакай. Абе, ти... Какво очакваше да стане? Е това. Да ни настигне джипката. Ей! Някой го гони по улица обаче. Скочи, скочи, скочи. Браво. Карай по канала. Защо? Кой го гони полиция? Не ме гонят мене, не съм стрелял. Е, явно. И си ги чукнал. Не съм чукал никой. Е, те значи са те подгонили, защото си с открадната колата и някой път го правят това. Те май ни изгубиха. Да губят. Не, не, не са ни изгубили, виждам ги. Чакай, чакай, сега ще им избягам. Ако искаш, ето тук направи някакъв някой филм. От тях. А това е Фокса, май. Това трябва да е Фокса. Стой. Така. Аз забравих, че те са четирима между другото. Бургера умря, убиха го ученгетата. Мисля, че трябва да се разделим. Ако искаш сега, понеже няма никой... Не, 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 зад нас са, мамка му. Тя полицай, какви са нахални. Та бе, чай да вида Лестър. Следващия път, като ги изгубиш, ме остави да слязам. Да се скрия някъде. Добре, махнах полицията. Не, не мога. А, махнах, махнах. Да, не, не можеш, не можеш за тебе. Махнах, махнах. Ти можеш да ги махнеш полицаите. Аз, ако пак те подгонят сега, аз имам звънение на Лестър, така че мога да те спася още един път. Не, няма какво да ме гонят.
още е за теб. Оф, не! Може би трябваше да сляза тук, знаеш я тази работа. Не знам кой е зад нас, дали му го кара. Това е Фокса 100%. Може и Алекс да е между другото. Ако кара добре... Изглежда като учелник, не знам, може и Коцака да е шоме като някакъв... Брат, трябва малко... Питвам се да го накарам да се блъсне някъде, но не ми се получава. Не, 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 той е добър, добър. Мисля, че не е Фокс, мисля, че е Алекс. И още един отиде зад нас. Малко. Влак, влак ще ни трябва. О, със сигурност. По-бърз му е джипа обаче. Мисля, че ще намеря някакъв добър момент да скоча от колата. Каманика, NPC. Мисля, че трябваше да обърнеш по рейлсите. Чакай, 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 чакай. Аз опитам да го блоквам, за да... Това е Алекс. Виждам му героя. Той кара. Мисля, че той, не знае, че той, съм. Той да, не знае! Моля те, моля те да не те завърти. Той е много добър в пит маневрите, внимай. Да, знам. Как те подгониха, само като те видяха! Що така е? Не знам! Добре. Дънера! Време ми е да слизам. Удари се, дига се, удари в дънера! Знаех си! Добре, добре, ако искаш мога да оставиш някъде е, да скоча. На бензиностанцията? В тревата. На бензин... Не, не, в тревата искам да скоча да не видят, че ме има. Давай, слизай, слизай, слизай! Чакай! Аз ти казах. Право! Вратата го спаси! Монстър, ти си! Аз измъкнах! Убих го, не, убиха ме! Коцака ме отби отзад! Вратата го спаси! Отивай при тях! Отивам, отивам! Отивай! Ей, без да ме тагемаш с какво съм бил! Добре, да, отивам, отивам. Изчакай! Някакво време! Защото ти знаеш на къде тръгнах. Добре, спокойно. Те в кой разговор са? Не знам. Я им напиши да ме добавят. Чакай, ще ме напиши. Те ме добавят. Лошо. Лошо, останах сам. На мен и полицията ме гони две минути. Нямам право да сменям. Ай, това не се чупи. Много кофти стана положението. Моля ви се, спрете да ме гоните. Трябва да карам някъде из нивите. Ох. О, не, мисля, че ме видя полиция. Или ме пропусна. Избягах им. Добре. Мога да си позволя смяна на кола. Вече 20 минути. Но бих казал, че е много яко. Еми, вече съм тотално на самозащита. Каквото направя, това е. Трябва ми обаче задължителна смяна на колата, че... Ето този джип. Той е бърз колкото моя. Така. Само то да не тръгне да ме бие. Добре, няма. Ще влезем ето от тук. И само спокойно! Едно в пет. Това... What? NPC. Доста странничко. Още едно NPC полицай. Защо се разхожда този пич тука? Я да видим колко време ще им отнеме, за да ме открият. Дали няма да съм най-доброто NPC, между другото мога да взема този тир. Камион, да. Същото. Или просто ще карам зад него. Като прикритие. Не съм видял никой откакто убиха монстъра.
Много ми е интересно къде ме търсят. Да застана тук до това да продавам! А представяте ли си това пред мен сега да е някой от тях? Майко мила. О, не, ето един. Ето един. Разминах се. Той е с бърза кола, by the way. Има султан. Ако не се лъжа. Аз съм си със същите дрехи, със същата прическа. Имам идея. Имам страхотна идея. Няма да ме намерят никога. Само трябва да отида до фризьора. Почти мога да гарантирам, че ще им отнеме много време, за да ме открият. Ето тук един с джип. Този ще ме познае. Нали? Не, не ме разпозна. И това ме размина. Добре, че изпреваряше. О, не. О, не. Тук този гази всичко по пътя. Стана задръстване. Какво става, бе? Това беше NPC, by the way. Този Sand King отпред. Този Sand King. Аз ще продължа да се правя на NPC. Да, но те идват. Аз ще се правя на NPC, но те идват. Няма да се получи това с фризьора. Маляко се бях боядисал, русичък. Демит. Този с кво е, бе? Със спортна кола. Мизерник. Не стига, че са 5 па и спортна кола взима изрода. Така, във водата. Не! Санд Кинга много боли. Изтреса се. Благодаря. Не, благодаря. Някой няма ли да угасне, бе? Лете с високи коли. О, демит! Лошо. Погледнах назад в този момент. Добре, той, че ме блъска, ми помага. Това не знам, NPC ли е, човек ли е, какво е? Майко мила! Толкова много коли! То те взаимно се блъскат. Ау. Чао! Мислих си, че мога да щупя кучешката колиба, но не мога. Мале, стрелят вече! Мале, много лошо! Наведи се! Спукаха ми гума. Бива да си крив, ама чак па толкова! Трябва да се бия! Трябва да се бия, нямам избор. Ще изляза на нож. С две спукани гуми съм. Как бягат жените? Защо ме газиш, бе?
Няма, умрях. Ааа, Алекс ме уби. Нищо, GG, 27 минути. Мале, цели 27-8 минути. Рано или късно щях да умра, тъй като не бяхме измислили някакъв escape point. И единствената цел беше да оцелем максимално дълго. Като за другият път може да направим нещо така, че да имаме шанс да се измъкнем. Но фактът, че оцелях последен и убих толкова много хора, ме кара да се чувствам победител. Надявам се епизодът да ви е бил интересен и да ви е харесал. Ако е така, искате още подобни криеници, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до скоро!